титул, все пак отбора прескочи, не все пак, две победи и класиране напред в Лига Европа. Смятам, че това е повече от достойно до тук. От тук нататък обаче, какво следва и доволен сте от днешния матч? Еми от тук нататък ни следва матч срещу Дера. Започва първенство, ще се готвим и за него и да се опитваме да се спечелим и този матч. В двата матча срещу Юлиес, по принцип съм доволен от двете първи полувремена, къде играхме тактически много добре. Имахме си търпение, чакахме си противника да сгреши и успяхме в днешния матч в първото полувреме да го направим точно това, което сме искали. Вече второто полувреме с тия дългите пасове знаехме си просто да са много силни горе в въздуха и ще имаме проблеми в защита. За наше нещастие получи се и от такава една ситуация да ни вкарат гола, али за късмет много бързо се върнахме в матча и вече тогава матч беше готов. Следващия съперник Хайдук, няколко думи за него, запознат ли сте с класата му? Не съм запознат изобщо с Хайдук. Сега в момента не следим с хрватския футбол. Просто става въпрос за един много голем отбор в даже в старата Югославия. В първата четворка бяха заедно с Црвена звезда, Партизан, Динамо, Загреб и Хайдук. Имат и страхотни фенове. Няма да ни чека изобщо лесен матч. Ще е много трудно. Даже два пъти по-трудно, отколкото в този матч. Така да се надяваме ние да сме готови и сконцентрирани. Сега първоначално срещу Беро да изиграем матча, а после ще си мислим за матч с Хайдук. Готови ли условия за новия сезон, така като гледате тези два матча? Готови ли са футболистите? Еми има хубави неща, които ги показваме в играта, има и грешки. Окей, хората сме всичките грешиме, а колкото по-малко, толкова по-добре за нас. Надявам се да се изчистиме тия по-груби грешки и ще се вървим напред. Господин Загорич, казахте грешки. През първото полувреме имаше 2-3 сгрешени паса, имаше контратаки на Юве. Това ли искате да изчистите? Ма точно тия неща, али бяха прости пасове, нали? В момента футболисти в тия моменти са по принцип отпуснати и са убедени, ще си подават чист пас, а просто не се получаваше. Там идваха тия проблеми, али казвам, значи с първо поръне съм много по-доволен, отколкото с второ. Горчич, след първия гол вашия отбор не се прибрава в защита, напротив, продължихте да атакувате. Това ли е, което искате да виждате за напред от Славия, да бъде атакуващ и агресивен отбор в нападение? Ами аз мислим да сме миналия сезон играли по същия начин. По същия начин аз съм казвал, до кога съм аз тук в Славия, ще се опитаме да играем офанзивен футбол и ще го правим. Разбрахме, че Стефан Велков ще бъде трансфериран, това обяви Венци Стефанов. Можете ли да внесете малко повече подробности? Няма си представа за такова нещо. Честно ви казвам, не съм говорил с президента, а аз знаем за някои неща, али просто кога ще стане, не съм сигурен. Знаете ли за кой клуб става въпрос, поне? Честно и казвам, нямам представа. Знаем да има нещо, интересуване към него, али не знаем къде. А ще търсите ли нови играчи? Еми няма да ги търсим сега в момента, за сигурно, нали, ако се отвори нещо евентуално интересно за нас, тогава ще се вземем с качество и да може да ни помогне. Галин Иванов направи силен матч, притеснява ли ви, че може да се от проявения интерес да бъде в продаден и да трябва да търсите негов заместник точно преди матч с Хайдук? Еми всичките знаем, нашата цел тук в Славия да си правиме футболисти, да ги продаваме. Ако идва хубава оферта за Галин, защо да не си отива в чужбина? Просто да си вземе пари, има си деца в школата, още колкото си щеш. Господин Загорчич, може би така ще се получи, ако ЦСКА не успее да победи или да направи равен с Рига, че Славия ще бъде единственият от трите отбора, който ще продължи напред в Лига Европа. Вашето мнение за това като треньор и специалист? Явно сме най-силни. Жалко, нали, за Левски. Много ми се искаше всичките отбори да се класират, просто заради българския футбол, нали, да се събират точките, да ни е напред там по-лесно в квалификациите, да започваме във втория кръг, да дано е ден и се започваме директно от фазовата група, групната фаза.